Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод като поредица, като част от няколко поне, които ще посветим в контракоментар на една изключително интересна тема. Руска-украинска хакерска група, като част от военната съпротива, отбраната на Украина, битката на украинските граждани за тяхната свобода и независимост, хаква пощата на един приближен от тесния кръг около Путин, руски политик, а и бизнесмен, Александър Михайлович Бабаков. От тази поща излизат интересни данни за България, при това за доста дълъг период от време, от 2014 до 2019 поне. Напълно възможно е да има и други неща, които ще станат ясни благодарение на тази хакната от украински военни хакери поща на този индивид, санкциониран от Съединените американски щати. Част от нещата, които научаваме, като първа част от разговорите в контракоментар по тази тема, ще научим от съоснователя на фондация Антикорупционен фонд, един от нейните основатели и един от активните сътрудници на тази организация, Николай Стайков, журналист с дългогодишна практика, по-настоящем част от екипа на Антикорупционния фонд. С него ще си поговорим за легендарния вече в България балканско-турско-руски поток. Знаете, че само за целия му участък, по-скоро за цялата му дължина, само в България тези няколко стотин километра, построени ударно по времето на един от кабинетите на Борисов, се наричат балкански поток. Преди България, след България в Сърбия и по-нататък в Унгария, той си остава турски поток. У нас обаче е балкански. И не е продължение и част от турски поток, а е разширение на газопреносната система, мрежа на Република България. Какво обаче става и как се стига до изграждането му? Част от истината и информацията научаваме именно от пощата на Александър Михайлович Бабаков. Това ще бъде темата на днешния епизод на Контракоментар с Ники Стайков. Започваме след малко повече от минута. Преди това, разбира се, бъдете активни на канала, споделяйте видеята, слагайте лайкове. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са гледали епизодите на Контракоментар. Мнението, анализа и коментарите на моите събеседници са важни, особено по толкова чувствителни теми за българското общество. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна и проекта съществува и не изчезва благодарение на вашата подкрепа, за което, разбира се, съм ви благодарен през Patreon, през PayPal, през Revolut, през опцията Membership или членство в канала, или просто като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Супер чат е активна по време на живото излъчване на епизодите. Супер тенкс е активна, когато гледате на запис. Контракоментар може да бъде и място за вашата реклама, ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на Контракоментар, както това правят моите приятели, партньори от Културния център Г8. Вижте техния рекламен спот и веднага след това започваме разговора с Ники Стайков. Ето ги Г8. Това бяха Г8, ето го и Николай Стайков, събеседникът тази вечер. Здравей! Чуваме ли се? Да. Да. Здравей, благодаря ти за това, че прие поканата за този разговор. Макар и извън България, темата е важна и аз, а и зрителите на Контракоментар, ценят това, че отделяш от времето си, за да започнем разговора за взломаная поща, за хакнатата поща на Александър Михайлович Бабаков, от която научаваме любопитни подробности за българската политикономическа, няма да кажа престъпност, но целенасочена систематична дейност в услуга на руския геополитически интерес и руското влияние в България. Правилно ли е това заключение?
Да, съгласен съм с всичко, освен че това не е престъпно, тъй като тук... Да, затова казах, че не е организирана престъпна дейност, да. Да, ще трябва да използваме от тези изрази, които така дават определени, определени така, оставят ни малко луфт да сме предпазени от определени действия. Да дишаме нас, по-свободно, но... да. Нека да кажем, че има и индиции, така казват юристите, има индиции за еди какви си криминални, уголовни, както се казва, недоски действия. И тук има няколко такива индиции, наистина в почтата, която видяхме. Хакнатата почта. Искам първо да кажа, че тя звучи абсолютно реалистично. Това, което виждаме оттам, като съобщение, дух на комуникацията, документи, звучи абсолютно реалистично и по много интересен начин намества някак липсващи елементи от мозайката на българската политика и на по-голямата картинка. Така че за мен това е изключително важно. И препоръчвам на всички институции, на следващите журналисти също. Виждам, че ние се ровим, колеги се ровят така и трябва. Трябва да бъде изцедено до край, за да може да разберем всичко. За съжаление, в кухнята на политиката се влиза само по определени начини. Или с микрофон, или с хакване на почта. Така че това са редките моменти, в които може да видим какво всъщност става зад паравана на това, което виждам. Но ако ми позволиш да довърша шегата, в кухнята на политиката се влиза по тези няколко определени начина, но видимо от събитията в Русия, от кухнята на политиката се излиза по един много специфичен начин, с много бързо, за няколко секунди, приземяване с самолет от няколко хиляди метра височина, в следствие, нали, на грешка на противовъздушната отбрана на руските въоръжени сили около Москва. Това е изхода от кухнята на политиката. За сега не е излетял никой, но виждаме много изнервени хора. Изнервени хора има, да. Дни. От и какво? По принцип темата за така газовите проекти е много изнервяща за много хора. Аз ще трябва да върне малко лентата назад, да. Няма начин. Ако не се лъжа 2017-2018, имаше едно изненадващо посещение на премиера Борисов в Москва, на което видимо изнервени бяха и премиера Борисов, и президента Путин. И там, ако помниш, имаше много интересни изказвания след въпросната среща. Някакси аз изрично я споменавам, защото те някакси отпуши газовите проекти наново. Те бяха замразени след спирането на Южния поток 2014 година. И тогава господин Борисов си направи една шега за големия брат, който трябвало да прощава. Но да. Ако помниш, господин Путин пък тогава не пое шегата и каза, че обикновено такива приказки навеждат на това, че някой трябва да плати сметката. За големия брат, който трябва да прости, го помня, но за Путин добре, че го припомняш. Сигурен съм, че имаш такава... От професионалната ти кариера имаш такава памет, нали, за такива детайли, които са важни, да. Тоест Путин казва, дружбата си е дружба, прошката си е прошка, но газа или сирането е с пари. Така и не стана ясно за какво точно трябва да се прощава, кой и какви ангажименти е поел по отношение на газовите проекти. Това, което новите документи, имейли, приложения и така нататък, това, което излиза от хакнатата почта на Бабаков, допълва картинката и става ясно, че на първо място е вървяла една паралелна комуникация, която не е публична. Това са дни не е обявени срещи, обяди, вечери и така нататък, които не влизат в новините, но очевидно там се е случило нещо много важно. Днес, например, ние публикувахме, гледам, че и колегите от БДЦ също са се интересували и са пуснали публикация по темата. Но едни посещения в София много активни. Между другото, за тези посещения се говореше много отдавна. Да, те са 2014-2017 в този период с Атанас Наско Чубанов. Подготвяме, ще направим епизод и за това. В един и в тази част от сюжета. Интересна истината,
Моята информация е, че буквално на всеки две седмици е бил тук господин Бабаков по времето на Южен поток, Александър Бабаков. И то се потвърди на практика и от една програма, която днес публикувахме за негово посещение 2013 година, където той идва буквално за няколко часа, много един доста така късен полет, който идва в 10 вечерта, две срещи, след това до обяд още две срещи. Изобщо много натоварена програма. Нека само да кажем нещо, ако не е станало важно, ако не е станало ясно, извинявай. Това е човек, става дума за човек, който винаги стои до Путин, когато има важни посещения, свързани с Източна Европа, енергийни проекти и така нататък. Да, не е просто депутат от Руската дума, примерно. Не. Това е човека с специални назначения, спецназ по международни енергийни проекти. И външно-политическия спецназ. Бих могъл да кажа и че и по корупционната им част, че той беше замесен в един корупционен скандал няколко години по-рано, ако помниш, финансирането на Марин Ле Пен и на нейната партия за изборите във Франция при няколко години, може би, беше преди това. Да. Преди да излезе скандала тук, той отекна много в цяла Западна Европа. Името на Бабаков беше там директно замесено, така че става дума за един човек, който формално има позицията специален представител на президента за връзка с руснаците в чужбина, но това е идеалното всъщност извинение да се пътува навсякъде по света. Както го видяхме на практика и в това, което изнесохме днес, че се използват срещите с руснаци в чужбина, единствено като повод за висши политически срещи. Така че господин Путин не може да пътува, президента Путин няма как да пътува постоянно и да се вижда тайно. Така че той си има определени хора за определени мисии и това Александър Бабаков е неговия човек за нашия район. Външно-политическия аватар на Путин. Да. Лично на мен, освен 2014-та, когато неговото име изскочи и дори си връщах новините и всички публикации, за да видя дали неговото лице излиза. Да, той наистина излиза. И е в делегацията, когато идваше Алексей и Милер, ако помниш, по времето на протестите срещу Орешарски. Той е с Милер. Идва в България с Милер тогава. Да, отделно идва много пъти и се вижда на високо политическо ниво. Очевидно се договарят нещата. Трябва да спомена тук това, което New York Times написа на 30 декември 2013 година за един опит за да го наречем мека корупция на един български заместник служебен министър на енергетиката, който след това според New York Times го е докладвал въпросната ситуация, ви е докладвал в ДАНС. Нищо не се е случило в ДАНС, аз съм се интересувал от този случай. Никакъв интерес от ДАНС по този повод. Наричам го мека корупция, защото но с елемент на корупция, защото по думите предадени от New York Times става дума за нещо като бихте ли ни помогнали, така за всички ще бъде по-добре и за вас включително. Тоест, не се вади директно, нали? Това е корупцията е деликатно изкуство, очевидно. Да. Не се започва директно с показване. Дела тонка е, както се казва в един легендарен филм, дела тонка е. Да, дела тонка е, така че се започва да се опипа почвата с едни малко по-общи предложения. Много интересен случай, но ДАНС, очевидно за нас, но не и за ДАНС, толкова години станаха и така и не се разплет. Така че да се върнем сега към това какво ни казват новите документи, които излизат от там. Двата
важни и скандални документа за мен са тези, които публикувахме в събота и в неделя. Това са документи, в които става дума, в които има информация за проведени срещи след подаването на офертите за изграждане на проекта за разширяване на българската газопреносна система, която целият свят нарича, както ти каза в началото, Турски поток, а при нас, за да спазваме така политическа коректност и да за пречужденците също, да не се излагаме по този начин, но накратко става ясно от публикуваната информация, че след подаването на офертите, да припомним, че там имаше, става дума в момента за среща между класирания първи и класирания втори консорциум. Единия на първо място беше класиран с саутитския консорциум с името Аркад. Да. На второ място един италиано-немски консорциум, да не объркам някоя фамилия, Штрайхер Монети. Бих погледнал пак, за да не съм объркал някоя фамилия. Разбира се. И с една люксембургска фирма с не особено ясна собственост, както повечето в Люксембург. Интересното, че в комуникацията навсякъде се говори за въпросния консорциум, се нарича явно с неговото истинско име, което е ТМК, което е руска компания и е собственост на бизнесмен, който е близък до Путин. Много е интересно как очевидно за предбългарската публика и за пред европейските регулатори някакси е направен един по-облачен консорциум, неясен, да изглежда приемливо и за Европейската комисия и за всички останали, но как в комуникацията очевидно се говорят хора, които знаят за какво става дума. Така че за тях това не са никакви консорциуми, а трябва Аркад, саудитците да се разберат с ТМК, руснаците. И това което става ясно е, че има две такива срещи след подаването на офертите. Да, тук говорим за някакво съгласие. Говорим за 2019 година, нали? Да. Това е последния. 2019 година. Да, това е последния трети кабинет на Борисов, заедно с Патриотичния фронт и негласната подкрепа на ДПС, нали? Този кабинет. Заедно с Обединени патриоти, ако мога. Обединени патриоти, не патриотични, Обединени патриоти, да, моя грешка. Така че това, за което директно се говори в изтеклите имейли, е съгласуване на поведение на участници в тръжна процедура. Това е откровенно директно нарушение, неконкурентна практика. Обясни го малко по-подробно. Какво точно означава това? Да. Целият дух на закона за обществените поръчки е да има свободна конкуренция между кандидатите, от което да печели най-добрия бюджета, държавата, възложителя. Така че виждаме как това се нарушава и се координират общи действия с някаква друга цел, която не е изпълнението по най-добрия и най-икономически ефективен начин. Насякъде се говори в комуникацията за някакви срокове, които очевидно някой е поел, но те някак си трябва да бъдат наместени в ограниченията, които дава закона за обществените поръчки, процедурата и така нататък. Обжалването, по принцип, знаете, в закона за обществените поръчки си има предвидено, може да се обжалва пред Комисията за защита на конкуренцията, ако някой не е доволен от нейното решение, Върховен административен съд. Именно това е големия проблем, обжалването, защото има поети ангажименти, които нямат нищо общо с обявената процедура и с нейния дух. Някой на някого, на
високо ниво е обещал, че това ще бъде направено до еди колко си. Ние това не го знаем, но то се вижда просто в цялата документация. В видеото, за което си говорихме с теб и го изгледахме заедно, да. Което показа една от руските големи телевизии, показа видео от откриването на Турски поток в Истанбул през 2020 година. Това е кадър от него. Тук, само да кажа, става... за да съм коректен, това е кадър от превода на вестник Сега. Нали, те превеждат с български титули, превеждат репортажа по Русия 1. Руския официоз, най-важния телевизионен канал. Слушам те за това видео. Вътре се говори директно за закъснението на България. Очевидно има някакъв поет ангажимент. И пак да кажа, той няма нищо общо с сроковете в обществената поръчка на Булгартрансгаз, за да си изгради някакво разширяване на газопреносната мрежа. Президента на Република Сърбия директно говори за българско закъснение. Между другото, в неговите изказвания тогава, които четох, той докладва, че са готови с изграждането на сръбска територия. И казва, ние може да помогнем и на българска територия и да влезем и да започнем. Аз тогава го приех малко на шега, но след това се оказа, имаше едни репортажи на Боец от Видинския участък и се оказа, че това е вярно всъщност и че наистина сръбските машини са влезли на българска територия за да купаят. И работят, както се казва. Работят. Да. Така че говорим за едно абсолютно разминаване на заявените намерения, истинските намерения на този проект. Отново искам да напомня, че това е проект, който позволи на Русия да заобиколи Украина и да си осигури доставки независими от Украина до България, Сърбия, Унгария. Нека да останем малко на този момент. Да. Сръбски машини влизат в България, извършват строителна дейност в България. Мисля, че това се оказа не сега, но все пак беше преди 3 години, доста неща изтече. Много неща има да се проверят по този проект. Искам да напомня, че имаше доклад на ДАНС. Между другото, те направиха и друго... Да, довърши, извинявай. Вие какво? Искам да кажа, че на буквално следващия ден, след като руските войски влязоха в Украина отново през 2022 година, февруари. Ние написахме едно писмо до тогавашния министър-председател Петков да го призовем за пълна проверка на енергийните проекти, започвайки с това разширение, наричано Турски поток. И той какво каза? Добре. Не, в интерес на истината бил е направен доклад, проверка. Мисля, че изтече част от него или целия в Бърт. Имаше разследване как е изтекал. Дали има разследване на това какво е всъщност съдържимото вътре, не мога да кажа. Защото как е изтекал един въпрос, но какво съдържа съществения въпрос? Да, защото очевидно е, че има огромен брой нарушения на екологично, трудово, обществени поръчки и всякакво друго законодателство. Каквото би било сръбски машини да работят, вероятно и персонала, който ги обслужва тази техника? Не обслужване... искам да кажа, аз съм журналист, икономически журналист, но работим с юристи много и аз много, много внимателно слушам. Да. Няма проблем да има подизпълнители. Но трябва да има изпълнени определени условия. Да, определени условия. Трябва да бъдат заявени предварително. Договарянето между двама участници, единия става подизпълнител на другия и приключваме с обжалванията, за да вървим напред и да върви бизнеса, е наказуема практика. Не може да се променят подизпълнители, не може аз да наема теб след това, за да ми направиш предаването, ако не съм го обявил предварително. А може само при определени независещи извънредни обстоятелства
а пък не виждам такива да е имало, освен че някой на някого е обещал нещо. Е, имало е. След като Борисов казва, че трябва големия брат да прощава, пък големия брат казва, абе, едни пари трябва да се платят, нали, едни неустойки, една работа не е свършена. Очевидно всъщност, има такива накрая, форс-мажорни обстоятелства, да. Да, накрая се оказва, че кореспонденцията много по-добре отразява това, което се случва всъщност в изграждането на Турския поток, защото официално господин Борисов ходеше, ако помнеш, там с един хеликоптер летеше. Да. Той винаги представяше това като някакъв международен проект. Ето, виждате, тук има италианци, немци, нали? Показваше се като един миксиран проект. Ако помниш обаче, 2020 година имаше епидемия коронавирус. Да. И тогава имаше едно съобщение, изключително любопитно, в една от големите телевизии, че цял един самолет от Москва е карантиниран в, мисля, че в Плевен, в една болница. Нали, целият самолет е контактен и заминава в болница. Да. И тогава стана изключително любопитно, защо така целият самолет, откъде, как, защо. И стана ясно, че това са работници от Москва, които летят, идват тук, за да заваряват тръбите. Именно тръбите на Турския поток. Е, точно това се опитвах да спомена малко по-рано в разговора, да. Че не Бърт, а Боец, хората на Жоро Георгиев, те мисля, че бяха заснели репортаж точно с това, нали, с да. Той, мисля, че самия Жоро с телефона си беше заснел, нали, тези кадри, че там си работят братушките. На практика това, което виждаме в кореспонденцията, че трябва да се разберат, разбрали са се. Тоест имаме доказателства, които водят към извода, че се е случила въпросната нерегламентирана антиконкурентна съгласувана практика между участниците да се договорят в името на някаква цел, която е различна от икономическия интерес на възложителя. В случая българската държава. Да, Булгартрансгаз. Булгартрансгаз. Добре, няколко неща тук се обособиха. Първо, неясните условия, при които хипотетично на този етап, тъй като нямаме резултат от някакво разследване оповестен, присъствие на сръбска техника, вероятно и сръбска работна ръка, присъствието на руска работна ръка в България. Имаме опит с документи да се прикрие участието на ТМК, нали така беше, да не сбъркам абревиатурата, руският участник в този сложен конгломерат от фирми саудитски и не знам какви. Имаме действия, които пак внасят достатъчно основания за съмнение, дали не става дума за нерегламентирани взаимоотношения под условията на обществена поръчка в нарушение на интереса на възложителя, т.е. през Булгартрансгаз, нали, и българската държава търпи някакви щети, вероятно. И имаме също така и така съмнителното по-рано, но и през този период ти казваш, че той често е сновял до България самия господин Бабаков, който пък е външнополитически аватар на Путин. Тоест, по всичко личи, цялата държава на практика е обслужвала руския геополитически стратегически проект Турски поток да мине през България и да свърже Русия през Турция и България с Сърбия и Унгария. Което пък вече е основата на така абсолютно основателните според мен твърдения и обвинения, дори бих казал, към българската страна, че изграждайки Турски поток позволява на Русия да заобиколи транзита през Украина. Отгоре Северния поток 1 и 2 знаем какво се случи с него, което пък е още една предпоставка Русия да е в силна позиция, за да започне реалната пълномащабна война през февруари 22 година. Това е сюжета около тези документи, които са от твърденията за хакнатата поща на Александър Михайлович Бабаков. Има обаче и други участници в тази кореспонденция, като например госпожа Борислава, която пише там един имейл от нейно име, твърди се, че е изпратен. Dear Sasha, започва този имейл. Да кажеш малко повече в тази посока. И дали има реакция също
да предпоставя. Изключително малко интересен имейл, и да, имаме редакция. Изключително интересен имейл, който госпожа Бориславова, която е председател на надзорния съвет на Българо-американската кредитна банка, ако помните, нека... имаше преди години смяна на собствеността. Това е една, нали, в основана като Българо-американска банка, после имаше друг един, мисля, че един консорциум западни инвеститори я купи и накрая се озова при госпожа Бориславова, която е с история в банкирането. Тя преди това е била в друга банка и така нататък. Тя има история и в отношенията с Борисов също. Знаем я тази неофициална. Тук вече нагазваме в личното пространство на хората, но това е важно, тъй като става дума за политически лица. Лични отношения с премиера, бившия премиер Борисов. Семейни, от семейен тип. Не, чакай, съвременна терминология. И аз тук не мога да коментирам, тъй като това не е... Ники, нека сме политкоректни. Съвременният термин е интимна връзка, предполагаемо. Най-важното е, че за тези отношения има публично, те са публично оповестени в някакъв момент в миналото. Нали, както знаеш, регистър на интимните връзки няма и няма, да. Се вика по-добре, че няма. Че ще стане много сложно. Много сложен, ще се усложни живота на всички, да. Ако трябва да бъда максимално точни, има така медийни публикации, техни изяви в миналото, които навеждат на това, какво е развитието по тях. Дали това е актуално в момента, не сме аз и ти ведните за... Не, не, виж, ние тук... Лайфстайл, Ники... сегмента, за да определим... Така е, но ние, е, не така задълбаваме, е. Ние не задълбаваме в жълтото или в лайфстайл, или в... Близки отношения, мисля, че е добра формула. Да, имам предвид нещо съвсем ясно. Ако господин Борисов и госпожа Бориславова наистина са били в близки, приятелски отношения... Нали, аз иронизирах с съвременния политико-обществен спор за интимните връзки. Това беше ирония от моя страна. Да. Но ако те са били в близки приятелски отношения и проследяването на по-нататъчните развития, които довеждат до, ако щеш, дори трансформация в собственост, нали, на различни финансови структури, тези участието по този начин, те се обясняват. Те се обясняват много, много по-лесно и рационално, защото ако става дума наистина за една сложна система от взаимоотношения, които будат достатъчно основания и хипотези за това, че може би условията на фейрплей по отношение на обществените поръчки, по отношение на европейските правила не са съвсем стриктно спазени, тогава тяхното нестриктно спазване предполага една по-близка форма на взаимоотношения между участниците, която предполага и друга степен на доверие. Нали? Грубо казано, аз и ти, ако решим да правим делавера, няма да я направим с първия познат, а ще я направим с някой, на когото имаме на нужното ниво доверие. И от тази гледна точка е интересно това, а не от жълтата, буквално, нали, какви са били отношенията на Бориславова и Борисов. Мен това не ме интересува. Мисля, резултата от тези взимо... Да, ясно. Окей, да. Слушам те нататък. Какво става ясно от въпросния имейл? Че на първо място, че има избрана инвестиционна банка на този проект. Нали? Тя го пише в качеството си на избрана инвестиционна банка на този проект. Много е странно това как има инвестиционна банка, проект, който още не е започнал. Така че искам само да кажа, че година по-късно имаше процедура, обществена поръчка Булгартрансгаз, тогава обяви обществена поръчка за финансиране на този проект. Т.е. измежду банките да дават условия за заем, с който да се финансира проект. Как така има избрана година по-рано инвестиционна банка на проекта, става тотално неясно. Неясно при положение, че Булгартрансгаз тогава обяви, че ще финансира целият проект със свои средства, собствени. Така, има още едно нещо, за мен най-важното обаче в въпросния имейл е, че са в офиса на банката са се провели преговори между участник 1 и участник 2, които в момента трябва да са, дето се казва, те трябва да са дали най-добрите си оферти и да се конкурират. И да чакат решението на българските регулатори, нали, които да го
да вземат най-доброто и справедливо решение в духа на закона и текста на закона. Вместо това виждаме отново нерегламентирани съгласувани практики. Аз и ти кандидатстваме за една и съща обществена поръчка в БНТ, примерно, да правим, нали, да правим предаване. Контракоментар да го направим в национален ефир, да. Не се разбираме, нещо не ни харесва и почваме да преговаряме как да станат нещата, но не по начина предвиден от закона. Ей, това е един пример прост, който давам. Това е абсолютно, абсолютно забранено. В този момент единственото нормално законно поведение на един участник в такава процедура е да стои да чака решението на независимите регулатори. А пък, ако не е доволен от тях, има си съд, Върховен административен съд. Тук отново става дума за имейли, за някакви срокове, които не се спазват и че няма да бъдат спазени, т.е. някой началник нещо е наредил, което имаме проблем, че не може да бъде изпълнено. И така, като цяло, духа е един много съмнителен, как да го кажа, и с мирис на законно нарушение. Предупреждава се в общи линии господин Бабаков, т.е. разбира и господин Путин, президента Путин, че това няма да бъде изпълнено. Сега, за да сме максимално точни, ето сега за първи път при теб, ние в момента тук в нашия организационен чат в момента координираме как да оповестим едно право на отговор, което извади, което разпространи Българо-американската кредитна банка преди малко. И ми е малко трудно, тъй като аз виждам в половин страница написани страшно много неистини. Само за, е, да, ако... за да въведем, преди да, нали, да го визуализираме, вие ги питате, задавате им въпроси и те ви отговарят. Нали? Не, така. Тук има, между другото, един много важен момент. Да? Аз съм най-големия, щях да кажа сторожник, но е много руска дума, привърженик, ще кажа българска. Сторонник е да, руска, да, привърженик. На спазването на правилата, да. Но ликовете са изключение от това да искаш непременно от всеки, да искаш мнение, коментари и така нататък. Защо? Веднага ти давам пример. Да. Преди години, ако помниш, изтекоха десетки хиляди, стотици хиляди фирми в Panama Papers, да, и така нататък. Няма кой журналист, който да поиска мнение от 100 хиляди фирми. Нали? Така. И дори да са 1500, да са, пак е на практика невъзможно. Ликът е факт. Работата на журналистите е да извадят най-ценното като информация от него. Да. Оттам нататък замесените фирми да си коментират колкото си искат. Така че подобни ликове са и тогава журналиста няма задължение да пита. Нека тогава да си коментират замесените лица и да се обясняват те. Задължението на журналиста обаче е да обясни нещата в правилния контекст. В контекст, да. И да не прави манипулации, внушения и така нататък. В случая ние сме се застанали с авторитета като организация и сме казали, че има да събереш участници в неприключила процедура, за да съгласуваш тяхното поведение, е наказуемо. Това е тръжна манипулация и има специално решение на КЗК по въпроса, който ги определя като съгласувани действия, които са незаконни. Има предвидено, доколкото знам, 10% от годишния оборот глоба при такива съгласувани картелни действия. Най-просто така, казано, това е непазарна практика. Непазарна практика, наказуема. Да. Наказуема. Искам да коментирам и още едно нещо в съобщението, което ни изпратила банката, което ме хвърли в ужас. Ще го покажа на екрана. Това е нивото, на което се работи. Това е банка, която трябва да
да познава много добре санкционното законодателство, тъй като те са длъжни да го прилагат буквално ежедневно в операциите си и да правят мониторинг и борба срещу пране на мръсни пари. А спазването на санкционните режими е на практика една много важна част от него. В параграф 3 искаш аз да го прочета? Твърди... Чакай да го прочета, защото нали, на мен е по-близо до екрана. Припомняме, че към лятото на 2019-та Руската федерация беше основният доставчик на природен газ за България, а посочените в публикациите руски компании и граждани не са били обект на санкционни мерки от страна на Европейския съюз и Съединените американски щати. Това е третия параграф от нарочното съобщение до медиите на БАБК, Българска, Българо-американска кредитна банка. И така беше съкращението. Така, поправям веднага. Ако искаш, можеш да отвориш и съответните линкове, които ти изпратих. Господин Бабаков е санкциониран от Европейския съюз от 2014 година, а това, което виждаме в момента, от 2017 година, той и неговите двама помощници Александър Воробьов и Михаил Плисюк са санкционирани също. Въпросният Диар Саша да. Е името номер 2, Александър Воробьов, който е шеф на кабинета на Александър Бабаков. Тоест, дясната ръка на Бабаков. Господин Бабаков е цитиран в въпросния мейл. Така че това е мейл, изпратен до 2 санкционирани към този момент лица 2 години по-рано, а не 24 часа по-рано. Така че това, което ме прави чест на банката, е да разпространява неистини. Дано да е било неволно, но това пък говори за не особено високо ниво на юридическа експертиза в тази област. Не, аз не знам дали е недостатъчно ниво на юридическа експертиза. Това по-скоро е, на мен ми изглежда, моето субективно мнение, че това е решителност да се направи този проект да се реализира по конкретен начин, който буди основания за съмнение в неговата законосъобразност. Да. Тоест имаме интент, вече имаме намерение. Вече не са само съмнения, вече имаме, може да кажем, доказателствен материал. И искам да кажа, че въпросните срещи, една в Истанбул на 1 юли 2019 година и една в офисите на банката по-късно седмица след това, могат да бъдат доказани лесно. Това са неща, в които ако са участвали чужденци, те могат да бъдат последени като пътувания, билети, влизане-излизане. Няма проблем това да бъде... А не е ли така, че вие бяхте... Не беше ли именно в разговор с вас, пред вашата камера, Цветан Василев, един от известните български бежанци, бегълци по-скоро, от дневника неговия, посещенията в КТБ, господин Бабаков, запетайка, охрана. Точно така, благодаря, че го напомняш. Да. В едно видео, което 2019, мисля, че в края на 2018 година публикувахме, имаше такова име от дневника на посетителите на КТБ, където стана ясно, че всъщност господин Бабаков с охрана е бил в кабинета на Цветан Василев. Неговия коментар беше, че да, свързано е било с Южен поток, но той тогава прехвърли към Делян Пеевски като основен организатор на консорциума за изпълняване на проекта. Да, това е във времето преди Европейската комисия да блокира този проект Южен поток, което пък стартира Турски поток. И виждаме, че година-две по-късно управляващите, последния кабинет на Борисов, полагат сериозни усилия със своите действия да получат прошката на големия брат. Да. И това някак си би трябвало да стане с одобрението на Европейската комисия. Не трябва да има нищо дразнещо, което да ги да доведе до някакъв риск и проектът не се случи просто. И за това виждаш цялото оформяне, срамежливото участие на България в въпросния проект, който не се нарича Турски поток, той се нарича разширение на българската национална мрежа
Обаче някакси да угодим и на изток, и на запад, по-скоро на северо-изток и на северо-запад. Една много сложна дипломатическа игра, която просто зависи от прекалено много фактори неизвестни, както и от това дали на някой няма да му хакнат някой ден почтата в mail.ru и дали имат те достатъчна защита. Така че, виж, аз си мисля и нещо малко по-различно. Много хора разчитат на анонимност, че определени схеми, финансови, управленски, политически и всякакви неща няма да излязат. Наистина проблема е, че зависи мацки много от технологиите. Никой преди 15 години не си представяше, че една офшорна фирма или някакъв интерес, който е скрит зад нея, може да е толкова уязвим от един най-обикновен лик, който някой по-мотивиран така IT или някой недоволен бивш администратор на базата данни, просто някой ден ще вземе и ще ги ликне публично и от това ще докара световни сътресения. Говоря за големите примери, Panama Papers и така нататък. В момента излиза, че цялата тази инфраструктура, която позволява прикриване на финансови, политически и всякакви други интереси, е изключително уязвима. На практика един телефон във ведния момент, нали, ако е пуснат ведния бутон, може да предизвика огромни сътресения. Изключително е неустойчиво това корупционно криминално поведение, по което се случва очевидно голяма част от големите проекти, големите схеми, договорките, геополитически, корупционни и така нататък. И в момента виждаме така дисрапшена на целия модел. Не знам докъде ще доведе, но това, което категорично искам да кажа, че до преди 15 години никой не си представяше такова нещо, че може да се случи, че огромни бази данни могат да ликват, че могат така лесно да се записват телефонни разговори. И си мисля, че накрая в някой ден тук вижте сме достигнали до това, че политиците да осъзнаят, че все пак да си работят по правилата, колкото и да звучи наивно и по-детски, всъщност е малко по-устойчивия модел. Отклоних се малко от основната мисъл. Не, мисъл, ти си прав. Да. Технологиите, да, те върват крачка напред, нали, със сигурност пред доста процеси обществени, но пък аз съм сигурен, че ще му намерят цаката. Тези, които искат, нали, да надскачат закона, както би казал Цацаров, те ще намерят начин това да се случи. Иска ми се към края на разговора да направим едно обобщение. Имаме някакъв конкретен информационен повод, свързан с Турски поток. За другите аспекти, нали, посещения, Пеевски, със сигурност ще обърнем внимание и с Атанас Чобанов след ден-два съвсем скоро. Но конкретно по този казус, ясно е, разбираме, нали, няколко пъти обсъждахме Булгартрансгаз, тя е дъщерна фирма на Български енергиен холдинг, т.е. държавата на практика държавна участва. Фирма, да. Да, държавна фирма, и тя носи евентуални щети от едно такова или репутационни, или финансови, или двете репутационни и финансови щети от едно такова неконкурентно поведение, ако то бъде доказано. Но ето, имаме конкретен информационен повод, имаме три основни адресата. Медиите, т.е. информационната интерпретация, службите, т.е. правната интерпретация, и обществото, обществената реакция. Иска ми се в края на разговора да кажеш няколко неща по всяка една от тези посоки на развитие на този казус, какво трябва да стане. Примерно, ти си главен редактор, свикваш редакцията на сутрешното предаване или изданието онлайн или хартиено, няма значение, и им казваш: колеги, имаме този казус. Какво трябва да акцентират медиите в този конкретен казус? Най-важното е да бъде информацията, която сега излиза, да бъде поставена във ведния политически, геополитически, финансов и, ако щеш, юридически контекст. Да. Защото именно тогава излиза доказателствата, че става дума за една
една огромна манипулация на обществената поръчка, която обслужва някаква друга цел. Едно нещо, на което бих наблегнал изключително много, е да си да помним и да извадим най-важното от архивите. Кой какво е казал? Има политици, които не са приятели с истината, както е един израз много хубав. И това е много важно да се припомня. Защото много големи лъжи са изричани, ние ги помним, една част от тях, друга не, защото мозъкът така е устроен, глупостите особено да ги забравя. Неважните неща. Много е важно да си припомним всичко, което е говорено някога някъде. Това обикновено бекграунда е на практика 90% от историята. В нашия случай е на практика 100%. Така че това за медийната част. Институционалната част е изключително важна, защото на практика в момента излиза действия, които могат да бъдат доказани чрез проверки и да бъдат извикани, особено като има участие на чужденци, да бъде привлечена международна правна помощ. Независимо дали става дума за руски, италиански, саудитски или нали, какви други граждани, би могла да бъде искана такава помощ. Това е движение на хора, те имат документи, паспорти, имат самолети. Това може да бъде последено много ясно да бъде доказано. И това е сравнително лесна част. Имало ли такава среща, нямало ли такава среща? Имало ли такова договаряне, не е ли имало такова договаряне? Тези хора имат абсолютно проследим път във всеки един момент, от момента в който са кацнали на летище София. Имат път, знаеш ли, кое е най... хотел и така нататък. Кое е най-притеснителното според мен? Всички тези обстоятелства, които ние с теб обсъждаме, те наистина будат достатъчно основателни предположения и съмнения за това дали един наръч закони не са били нарушени и дали, аз бих допълнил, националната сигурност не е била по някакъв начин компрометирана и застрашена. Но когато говорим за технологии, преди колко, 2019 година, 3 години назад във времето, 4 години може би са, да, точно така, 4 години, ми се струва, че реакцията на службите, на някакви разследващи органи в България, трябваше да са незабавни. Незабавни. Защото 4 години, ако трябва технологично да се проследи нещо, например от българска страна комуникацията, откъде е минала, особено ако тя е свързана с български сървъри, които ползват, да речем, някои от участниците в тази кореспонденция. Аз не съм експерт технологичен, но не съм убеден, че толкова голяма дистанция във времето гарантира, че нещата могат да бъдат проверени и възстановени достатъчно сериозно, обективно и без съмнение да докажат съществуването или несъществуването на такава кореспонденция, например. И службите, според мен, в момента отново ще се снишат, ще видят, нали, да отмине бурята, както се казва, пък после ще се организираме, ако е необходимо, нали, както вероятно би казал другар Живков, ако беше шеф на следствието днес. Това е, за съжаление, по отношение на реакция на службите. Обществото обаче какъв урок научава от тези хакнати от украински хакери във връзка с военната съпротива на Украина срещу руската агресия? Отново в рамките на хипотезата говорим, но въпреки това какво научава обществото? Бих задал един най-важен въпрос. Списъка би могъл да бъде доста дълъг, разбира се. Но от въпроси, да. Най-големият въпрос за мен е как е възможно една такава манипулация да се случи и да съществува и в нея да не могат да направят нищо, нито медии, нито разследващи журналисти, нито институции. За съжаление, изводите не са добри. Не са добри за това начина, по който работят институции, агенции за национална сигурност, финансови разузнавания, регулатори, които би трябвало да гледат обществените поръчки под въпрос. Ние дори не споменахме друга много важна политическа, един
един изключително важен политически момент, как един от джиповете на изпълнителя Аркад се оказа в гаража на шефа на правителствената информационна служба, чийто съпруг е в борда на Булгартрансгаз. А това нищо чудно да е много, много важен малък детайл от цялата. Що бе, човека дошъл в България, загубил си ключовете, нали? После те ги намерили и той им казал, окей, приберете го в гаража, другия път ще си го взема. Да. Удивяваме самочувствието и усещането за безнаказаност, което очевидно сме успяли да култивираме като общество в нашите политици. И то не от сега, не от 2017 година, от много, много, много отдавна. Много ми се иска това да послужи за някакъв добър пример, но да ти кажа, не съм оптимист. Трябва много бързо да измислим нещо оптимистично, с което да приключим, защото за това не съм оптимист. А имаш ли коментар? Това е последният ми въпрос към теб, с благодарност за участието в Контракоментар. Имаш ли мнение за новината на последните два дни, нали? Или три може би вече, прибирането на един от известните с прякори български бизнесмени, Гусин Васил Бошков Черепа. Какво се случва? Твоя поглед. Не знам дали ние изобщо можем да се представим какво е да си в изгнание в Дубай. Нали? Много е тежък живота. Много тежко, средно тежко. Но виж сега, между приятели, да. 5-6 милиона ще те оправят да живееш в Дубай известно време, както да. Знаем. Нали, подозирам, че си има и минуси, а не само плюсове, които виждаме. Но по-скоро ми е интересно нещо друго. Това идва първо след смяната на главния прокурор, което е важно. Разбира се, засилва съмненията за някаква договорка. Аз не съм чул да има такава, но засилва съмненията. Главният прокурор така продължава да мълчи по темата защо срещу Васил Бошков има повдигнати 17 ли бяха обвинения. 19 мислено, да. Но няма едно много важно и това е единственото, за което той си призна сам и това е за корупция. Защото в корупцията, както знаем, има две страни. Така че той има много обвинения, но някак си в бързината, може би не им е стигнал листа, но са изпуснали за корупция обвинението. Да, има достатъчно това, това пък ти благодаря, че ми го напомнеш на мен, защото да. Аз не бях обърнал внимание на този детайл. Да. Ние сме изпращали като организация писмо, за да напомним на господин Гешев да не изпусне в списъка обвиненията за корупция, защото са много и стават грешки. Но въпреки това обвинения за корупция няма. Запомни си мисълта, при това той самия казва. Едни 60 милиона... Инкриминиране се нарича. Да. Друго нещо, което ми стана любопитно в идването на Бошков е, че той идва в един много интересен политически момент, когато на практика опозиционното говорене е в много голям дефицит. На практика в момента опозиционното говорене е сведено до две много... Аз не бих казал маловажни, но някакси ограничени като влияние партии. Това са нали, БСП, вечната опозиция. И нали, това е Костадинов. И президента също говори опозиционно. Възраждане. Да. И в момента има според мен политическа ниша за такова опозиционно говорене, което липсва. Прекалено голяма е нали, сглобената коалиция, която е не коалиция. Прекалено е голяма. И в момента нищо чудно един такъв откровен антистатукво говорител, дори да бъде напомпан политически. Искам да ви напомня, че в някакъв момент в изборния ден на кои от поредните избори не си спомням, в един момент партията на Васил Бошков се появи в много близо до влизане в парламента с нещо между 2-2,5-3%, ако не се лъжа. Така, това е било момента... между 20-те и последните избори на някои от тези избори. Много бяха напоследък изборите, забравили сме, простено да ни. Но мисля, че при определени обстоятелства той би могъл да запълни голяма част от тази опозиционна ниша. В момента опозиция на практика, истинска сериозна опозиция няма. Има една много вяла опозиция, която е БСП и една Вреслива, речена Възраждане. Но дали той ще... Да,
така да запълни някъде някоя такава ниша. Ако не вкараме в разговора много дълбоки конспиративни теории, например, че той не е в следствения арест, както се твърди, аз нали, нямам информация да той да е извън следствения арест, нали, за решение, мисля, че съда нали, да продължи мярката за неотклонение. Мисля, че ще му е трудно тук, дали би могъл в условията на арестант в момента, дори да приемем, че окей, под домашен арест може би ще е по-лесно все пак, но ако е в някакви места нали, за временно или по-продължително лишаване от свобода, така опозиционната му изява би била силно, как да го кажа, силно ощетена, силно ограничена. Или? Има начин да си изразяваш и в такива ограничени условия. Да, дори те са много ефектни да. Понякога. Така да. Че, ако помниш, имаше едно интервю, Николай Банев беше писал писма на такива каридани листчета и ги беше дал на една журналистка и беше дал така и интервю на каридани листчета, да писма написани. Така че, докато има желание човек, има как и да се изявява. Да, ако има желание, има начин, да. Ако има желание, има начин. Нека да видим, интересно да. Ще бъде. Интересно ще бъде със сигурност, а и със сигурност ще имаме, сигурен съм в това, ще имаме поводи за нови срещи и разговори с теб в Контракоментар. Благодаря ти много за това участие. И аз благодаря. Успешна мисия или дейност там, където си в момента. Николай Стайков, икономически журналист, съосновател на фондация Антикорупционен фонд в България, с коментар за някои от на този етап разкритите документи от твърденията за хакната поща на видният руски политик и бизнесмен Александър Михайлович Бабаков, който е външнополитическият аватар на Путин, както стана ясно от разговора с Ники Стайков. Ники, благодаря ти много, лек остатък от деня ти пожелавам. Благодаря. Лека. Чао. Това беше днешният епизод на Контракоментар с Николай Стайков. Чухте неговия коментар ексклюзивно, специално за Контракоментар, с коментар на позицията, разпространена от банката на госпожа Цветелина Бориславова, българо-американска кредитна банка, във връзка с твърденията в медиите и, разбира се, на Антикорупционния фонд за участие на нейно лично имейл, изпратен от нея, в личене на банката, във всичките тези сюжети, или то един сюжет по-скоро, с различни събития, включени в тази сюжетна линия. Практика, която повдига достатъчно основания за съмнение в това дали не са нарушени някои закони в България, свързани с най-общо казано процедурите по обществени поръчки във връзка с изграждане на разширението на българската газопреносна мрежа, известно в България като Балкански поток, а в цял свят като продължение на Турски поток през България към Сърбия и Унгария. Освен това, разбира се, на този етап, това, което се твърди, че е съдържанието на хакнатата поща на Бабаков, хвърля допълнително светлина и буди още по-сериозни основания за съмнение в това, дали българските политици, в частност този кабинет на Борисов за описвания период около 19-та година, не е направил всичко възможно да обслужи руския геополитически стратегически интерес на Балканите и не е допринесъл за това наистина Русия да има заобиколни маршрути на газопреносната си мрежа, с което се фасилитира, дава се възможност малко по-късно, година, две по-късно или три, Русия да нахлуе пълномащабно в Украина и да сложи началото на най-големия и единствен военен конфликт с такъв характер на територията на Европа след края на Втората световна война. Изключително важни събития от тази сюжетна линия. Другите ще ги разгледаме с господин Чобанов съвсем скоро в контракоментар в рамките на няколко дена от тук нататък. Вероятно в петък ще бъде епизода с Наско Чобанов. Така че останете с контракоментар и, разбира се, подкрепяйте контракоментар. Той съществува и не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Каза го в началото, ще го кажа и сега. През Patreon, през PayPal, Revolut, платформата YouTube, опцията членство или membership в канала, или като ползвате другите възможности SuperChat и SuperThanks. И, разбира се, бъдете активни. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube предлага съдържанието на нови
зрители на Контракоментар. Пишете коментари, споделите. Ако ви е харесало, сложете по един лайк. Канете свои приятели да гледат и, разбира се, помагайте за това да станем повече в Контракоментар. Аз ценя вашето време. Знам, че то е ценно и за вас самите. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Приключваме за днес. Вижте рекламния спот на моите партньори и рекламодатели, а Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. Културният център Геосен в София, място за независимо художествено европейско кино, с което се разделяме, след което се разделяме до утре с поредния епизод и гост в Контракоментар. Ето ги Геосен. Това бяха Геосен, това беше и днешния епизод на Контракоментар. Ще се видим утре. Желая ви всичко най-добро, лека вечер и късмет!